места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Определят го като един от най-бруталните престъпници в последното десетилетие. Наричат го Чикатило. Смятат го за безупречен и безскрупулен в това, което прави. Отвличания, убийства и заличаване на следите. Сиси. През миналото десетилетие става част от бандата на Райко Кръвта, след убийството му, наследен от собствения му баща, Васил Василев, бай Васо. Доскоро сенките в групата бяха само мит. Представяхме си ги като част от филм или роман, където всички стрелят, има гангстери, но те са художествена измислица. Той обаче е част от групата, а те са най-добрите в разпределянето на наркопазара, черното тото, лихварството, отвличанията, снабдяването с оръжие и показните разстрели. Доскоро. През лятото на 2013 бяха задържани с показна акция и наречени с общото, но достатъчно красноречиво определение – Килърите 3. За тях се говори, че дебнали и главния навис Жоро Илиев. Част от тази банда до 2009 година е именно Станислав Ангелов Сиси. Той е осъден за 4 убийства. Отрича само за едно. Преди няколко дни реши да даде първите си показания пред камерата ни. Междувременно разкритията му пред спецсъда не само отприщиха разследването на престъпленията на Килърите 3, но и откриха труповете на иначе безследно изчезнали. Килърите отричат. Един от тях проговори. Уникални разкрития от света на мафията. Схемите, прикритията, рекетите и мотивите за безскрупулните методи. Сега, разказите и признанията от първо лице. За първи път от сърцето на мафията. И ако си мислите, че и това е част от игрален филм, грешите. В ничия земя те са такива, каквито в действителност са. Мога ли да те наричам Сиси? Да. За да не те ядосам? Да не ме ядосаш, не. Не се ядосвам от това нещо. Добре, защото е страшно, ако те ядосат. Така ли? Е, какво е страшното? Сиси, излежаваш 30 годишна присъда за 4 убийства. Да. Знаеш, че те наричат пернишкият Чикатило? Да. Пернишкият Чикатило, не знам. Чикатило какъв е? Какво прави? Сериен убиец. Добре. Чувстваш ли се като сериен убиец? Аз не се чувствам като сериен убиец, а и не знам как се чувства един сериен убиец. Щом съм осъден, ето ги присъдите за 4 убийства. След две натам са серия, значи съм такъв. Как се чувства? Не знам как се чувства един сериен убиец, за да ти кажа, чувствам се като сериен убиец или като един обикновен приклю, който си е повярвал малко повече или като... Доста трябва да си повярвал за 3 убийства, само за едното всъщност не признаваш. Значи аз съм забъркан в 4-те убийства от до. Заслужавам присъди. Понякой, ако трябва да съм коректен и честен, може би по-тежки наказания. Понякой заслужавам много по-леки наказания. Замесен съм, забъркан съм, но тук никъде няма фактология, няма истината. Има един луд, който е решил да убива. Аз съм лудия, който един ден е се събудил си и казал, аз днес трябва да почвам да убивам. Как попадна в групата за убийства? Има ли реални причини за всички от тях, за всички от тези убийства? Не знам, има причини. Дали са мои, дали са реални. Реални са, щом се е случило това нещо, са реални. Има, да. Има. Какви? И такава е практиката на групата. По този начин се всява страх, по този начин се печели власт на улицата. Как да го обясня по-точно? Хората го знаят. Страхът е нещо много голямо. Така се контролира всичко. Целият град така се контролира от тази група. Със страх. Един човек, който е враг на групата, когато изчезне безследно, близките му се надяват първите ден, два, три, пет, седмица, две, нали, той разбира се, почти винаги е престъпник, го допускат. Случвало се някой път издирване от властите, почти всички са влезли в сила присъди или висящи дела и казват, добре, окей, може би се крие. И след известен период от време вече спират да вярват, че този човек се крие. Не се свързва с никого, с майка си, с баща си, с жена си, с децата си. И вече никой не вярва, че той се укрива от закона или от когото и да е. Вече всички знаят, че той не е жив.
До ден днешен има в Перник така десетки случаи. Цветелин Карпузов. Цветелин Карпузов. Трупът му е открит през май 2009 в района на село Планиница. 5 месеца по-рано е обявен за издирване. Полицията веднага насочва подозренията си към Станислав Ангелов и обявява, че начинът на убийство, куршум в тила, насочва към организираната престъпна група, която е свързана с убийства, изнудвания, рекет, палежи и бомби. Шефът на ченгетата, иначе медийно пестелив, обявява, че разстрелът прилича на другите два, за които подозират Сиси. За убития Карпузов, сервитьор във верига столични заведения, се смята, че е станал жертва на практиката на групата да избива длъжници заради невърнати кредити и за назидание. Цветелин Карпузов, това е момчето, което аз съм осъдил, нали? Той е намерен. Да, той е намерен, а защо е убит? Защото си позволил да вземе пари от групата, да не ги върне, да сложи групата на второ, на трето място. Има други приоритети, не се страхува от групата. Което е основание да бъде застрелян. Ми основание не, просто как да го кажа. Групата, когато се появи и реши да вземе един бизнес, независимо какъв е той, вижда кой е най-влиятелният в този бизнес, в този район, и този човек е ли застрелян публично, или изчезва. Около него, който си е позволил да надигне глава или по някакъв начин или да каже нещо, и не с него се случва същото. И нормално хората реагират, страх ги е вече, се дърпат, знаят какво следва. И това е. След това години наред работиш без никакви притеснения. Никой не те притеснява за нищо. Полиция, прокуратура в този град няма да ги обсъждаме, защото не съществува. Биляна Кръстева, Кирил Христов. Ще кажа само, че в момента един от шефовете в полицията на Перник е очевидец на убийството на Николай Христов Хая. Бил е там, укрива, че е бил там. Имал е среща с него по това време. Сиси е признат за извършител на убийствата на Биляна Кръстева, чийто мъж също е бил длъжник на групата. На полицейския син Кирил Христов Багера и сочения за бандит Николай Христов Хайо. Не признава само за последния, макар да е задържан за разстрела му през 2010 година. Мотивите са пари и опит за налагане на респект. Изкарват го от ареста с гаранция от 15 000 лева. Какъв е мотивът? Мотивът е дълг, сериозен дълг към групата. Целта е съвсем друга, така се процедира, влича се това момиче, убива се, прикриват се всички следи и след това се иска откуп за нея. С ясното съзнание, че няма да бъде върната никога, и има такива случаи в държавата, които се знаят. Какво се случва? Биляна живееше с едно момче, което играеше еврофутбол незаконно при нас, при групата. Взимаше пари на лихва, станаха много големи борчовете, както ги наричаме. Дълговете станаха много големи. Той работеше нещо на летището, от тук от там докарваше незаконни неща, телефони, часовници, някакви скъпи неща, с които успяваше по някакъв начин да поуправи нещата. В един момент почна да се крие, да изчезва. Аз се занимавах с черното тото и с лихвите в групата. И цялата тежест падна върху мен. Къде е, намери го, какво става с тия пари, защо не се отчитат тия пари. Нали, това черно тото тази седмица е спечелило 30 000 лева, да речем. Даде, ама 20 има той да ги дава. И един човек, като е спечелил 10, сме му ги дали това, значи не сме работили за нищо. Нищо не сме спечелили. Трябва да ги вземем. След това съпругата му се свърза с нас. Аз я познавам от ученическите години, тя е по-голяма от мен и не ми е съученичка. Дори не знам да сме учили в едно училище, но се познаваме. Перник е малък град. Биляна Кръстева. Тя обясни, че той дължи прекалено много пари на други хора, че започва да злоупотребява, освен с това, с алкохола и с наркотиците. Тя взе лично от мен още една сума пари, след това аз и Ханс и отнесохме друга сума пари и всичко вървеше към управяне. Тя работеше в брокерска къща, просто всичко беше нормално, в някакви нормални граници. Ставаше въпрос, ние дадохме пари, за да си оправи проблемите с тук с някакви софийски, как да ги нарека, не знам. Лихвари, да речеме, дилъри, оправи си всяка, да знае, притесняват, за да има да дава само на тази група, че мен ме познава.
От един град сме и така. Мен ме задържаха след известен период от време. Тя не е плащала нищо, не е носила, не се е свързвала. Оказва се, че е взела пари, голяма сума пари е взела, връщала е на други места, не е отнесла на групата, което озлобява абсолютно всички от групата. Особено хората, които са нагоре, са озлобени, че са пренабрегнати. Кои са хората нагоре? Ми, хората нагоре са лично, пряко с мен и Милчо Боянов, пряко Рчирос. Това е човека над мен. Там, да, над него седи Васил Станков, на Райко баща му. Бай Васло, да, както го наричат. Той седи най-отгоре. Аз съм имал малко срещи с него, малко разговори. Не мога да кажа. С Милчо съм се виждал многократно, ежедневно, по телефона. Когато ми е важно, спешно идва, аз идвам, няма проблем. Васил Станков не мога да му звъна и да му каже, ела, еди, къде си, или трябва да те видя спешно. Налагало се, виждали сме се в инцидентни случаи, по работа се налагало да се виждаме. Но всичко, каквото и да се е случвало в групата, всеки споменава името на Райко, на баща. И преди смъртта на Райко, и след смъртта на Райко. Нито едно от споменатите имена, както се казва, не е случайно или плод на художествена измислица. Дори напротив, Сиси току-що изреди имената на тартурите в една от смятаните за най-брутални банди за мокри поръчки. Машината, разбита през 2013-та, според прокурорите се е оглавявала от един човек, с повече от едно име – Васил Арарски, известен и като Райко Кръвта. След убийството му през 2005-та, няколко месеца след това на Георги Илиев, ръководството на бизнеса поема баща му – Васил Станков, бай Васо. Името на Жоро Илиев и тук не е случайно. Заради неофициалната полицейска версия, че Райко Кръвта е свързан с убийството на боса на ВИС-2, а показният разстрел 2 месеца по-късно е отмъщението за това. Неговото име беше споменато и във връзка с убийството на Жоро Илиев. Да, за Райко съм чул, че се споменава. Че е извършител, че е станало това нещо. Че е извършител на убийството на Жоро. Да. Да? Но не мога да ти кажа никакви подробности, защото не знам нищо. А, това е преди 10 години, аз съм бил едно лапе в групата, което аз тогава не съм и подозирал за каква група става въпрос. Нали? Едно дете на 21, 2, 3 години. Имал съм някаква представа, че става въпрос за сериозна жена. Нали? Като стана въпросното убийство на Георги Илиев и след 20 дни пишеше в един от жълтите вестници Райко стои зад убийството, въобще не го приемаха, чете го и го приемаха с насмешка. Въобще не знаех, че групата е толкова сериозна и такива. Кога си даде сметка, че групата е толкова сериозна и в такива размери? Ми, много скоро преди да вляза в затвора. Нещата се случиха много бързо. Как? Тръгнаха надолу, изчезнаха 2 момчета от групата, много близки. Много близки на Райко, близки на групата. В групата се играеше една роля, все едно сме загубили 2 момчета. Все едно е станало някакъв проблем, че враговете, че нещо се е случило. След това разбрах, че нищо не се е случило. Че нашите си приятели, просто не знам по какво поръчение, по какви подбуди. Коментира се, че са дължали много пари на Райко, на баща му. Там се получиха едни интриги. Тя е много сложна, не е за разказване, не е за интервю. Трябва да ти разказвам тук 3 дни. Структурата е започнала да изтребва и да предава собствените си хора. Така ли? Казаш, изчезват от 2007. Да, 2007 година, май месец, мисля, че не знам какво пише, някъде съм чел, не си спомням точно кога. Тогава ме викна шефа на Боба, Робърт Петров, на Перник и ми обясни, че нямам място в тази група. Каза ми го, поне така ми звучеше най-сърдечно и най-приятелски, че аз нямам място в тази група, защото тази група се така ще свърши като другите. Ще ме използват, докато съм полезен и накрая. Аз тогава не повярвам, въобще не мислях. Аз седехме и коментирахме кой ги отвлече, как стана, какво се случи, защото те изчезнаха безследно. Излизат, отиват на среща и изчезват. След това вече разбирам подробности, че са си ги викнали на среща нашите момчета и така са изчезнали. След това навързах нещата, защото Милчо Боянов ме накара да отида до Румен, а до Ханс. Звънна ми и ми каза, не дига телефона, виж какво се случва, и беше така доста притеснена. Трябваше да е на сватба в София, някакво нещо, като Аливи си правеше на негов приятел, едно момче. Отивам, намирам Ханс, целият в кал. Гледаме един око корен, оплашен,
Обаче това беше нормално, защото те си криеха наркотиците и оръжията. Ги заравяха за по-сигурно и мислех, че са имали някаква така работа. Ще го приех напълно на само казаха, бе, Милчо иска да разговаря с тея. Звънни му, или ето номер, ето телефона моя. Не знам какво направих точно. И до там. Много след това разбрах какво се е случило. Много след това. След това и Милчо си призна, пред мен лично е признавал. Какво призна? Ми призна, че коментара му беше, като стана въпрос за убийството на Цветелин, на Биляна. Му каза, отдавна не сме свършили никаква работа, трябва да скрием някой, вече не ни взимат на сериозно. Едни такива епитети, едни такива навивания, той се самонавива, мен навива, не сме свършили нищо, не ни взимат на сериозно, олекнахме, виж каква група сме, не сме скрили никой. Групата използва такъв термин, който се използва в тези среди, не сме скрили никой, това означава да бъдат вече ни убит някой, да бъдат прикрити всички следи, да бъде безследно изчезнало, няма дознание, изчезнало някой. Няма убийство, няма нищо. Трябва да свършиме нещо. Е, това не беше работа с тия двамата, тия двамата си наши келеши. И тогава си казва. И не го е крил. Пред мен лично не го е крил. Говорила и за други убийства, не го е крил. До тук два трупа бяха намерени по твои показания. От беседно изчезналите. Не, един. Чи? На Тодоров и Товханс. Колко още могат да бъдат намерени? Значи, могат да бъдат намерени много. Щяха да бъдат намерени много, но държавата няма способ. Държавата не е организирана, може би не иска, няма. Не може, не знае как да работи с хора като нас. За колко още убийства имаш информация и можеш действително да кажеш кой къде е? О, не, не мога да кажа нищо. Започна да даваш показания, така или иначе? Аз съм започнал, но не мога да кажа. Аз знам за този. Знам, че са убити от групата. Всички са ми казвали от групата. Милчо ми е казал. Случвало се Румен да ми каже нещо. Знам, че са убити от групата. Знам някакви детайли от случката, как са убити, защо, как са се развили нещата. Но няма кой да му остане жив да знам къде са. Да знам в момента къде са тези трупове заровени, нямаше да си говорим със сигурност. Аз съм тук в момента съвсем случайно. Просто така се развиха нещата. Милчо Боянов вече беше изправен пред дилема, реши проблема с небезизвестния прокурор Бисер Михайлов, Пернишкия, който не е лихвар. Твърдо го заявявам, че не е лихвар, защото го оправдаха, не? Милчо има контакти там, доколкото знам Бай Васов има контакти навсякъде в Перник. Няма осъдени лица на групата, докато беше жив Райко. Докато беше жив Румен Алфа, нито едно лице от групата не е осъдено, може да се провери как става това нещо. Най-сериозните структури, изградени и тук в столицата и къде ли не, къде и в малки градове, които държат всичко, пак се получава, че някой дилър за нещо е осъден. И при нас няма такова нещо. Защо след смъртта на Райко нещата се промениха? Значи след смъртта на Райко, не знам, най-вероятно част от контактите се загубиха. Райко държеше повечето неща. Румен Стефанов остана да държи групата с помощта на Милчо Боянов и на Васил Станков. Бай Вас. Само че, как да го кажа по-нормално, Румен беше мъж на место, Румен държеше на хората. Независимо стали въпрос за престъпление, за нещо добро, Румен беше човек. Наистина беше човек, разбираше, влизаше в положение, не му... Просто не беше въпрос на чест, на достоинство да оставя едно момче, да каже как да дам толкова много пари за този обикновен дилър на улицата, който ми изкарва 10 пъти по-малко пари. Не мога. Той не беше такъв. Но парите минават и стоят през Милчо Боянов. Той е касата на групата. По-големите суми пари са при Васил Станков. И винаги има проблем, когато трябва да се дава определена сума пари, която е по-сериозна. Те двамата не искат да я дават. Те двамата се опитват да навият който и да е, да не се дават тези пари, че не е нужно, че няма смисъл. За какво да ги даваме тези пари? Остави го този. Няма да ти се отблагодари. Е такива неща. Ти получаваш ли пари за убийството? Не, не съм получавал пари за убийство. Как се случват нещата? Как се отблагодаряват след това? Значи аз тогава дължех много пари на групата. Защо? Защото бях в ареста 6 месеца. По обвинение за убийството на Николай Христов Хай. Групата ме извади от ареста, платиха гаранция 15 000 лева. Адвокати, разноски, ходяха при жена ми, носиха пари на съпругата ми. Имам малко дете. Просто като излезах от затвора, от ареста, дължах
много пари на групата, не знам колко пари. Вързаха ме да съм длъжник на групата. Ще са ме извадили и така. И след това си дължен да убиваш? Не, не съм дължен да убивам. Дължен съм да върша някакви неща, които са полезни на групата. И това, убийствата не са съвсем някакви неща. Как те убеждават, че това е полезно на групата? Как ме убеждават, че това е полезно на групата? Ми тя групата така е работила винаги, още като съм влязъл в нея. Тя групата взе пазара и се наложи, когато изчезна едно момче, след това друго. Изчезнаха 5-6 човека в Перник, които бяха някакви знакови фигури в игрите. И така се наложи групата. То беше ясно, така се действа. Още истории от ничията земя, след рекламите по Нова телевизия.